Ах, що си изключих телефона? Извинявайте, брат, ми прави още негов клип. И затова правим два клипа. Той на моя телефон, аз на моя телефон, той на него. Той на мен. Не, паднах сам. За кой ви кажи? Що съм тъп. Като Не тебе. знаеш, че съм излязъл вече. Къде си излязла? Аз вече се обикалям тук. Не, аз то видях. Казвай се. Какво? Така ли? Къде е служат освен с гейди? И were gathered at the way. Не си добре. Тибри-тимбай. Да пусна ли някаква мюзик? Мюзик пусни. Ма трябва да изляза. Добре, спираме за малко. Не, аз няма да спирам. Пусни от таблета музика. А, да. Але, пусни. Его са. Але. Добре да спри, разбрахме. Не пусни у нас. Да, ще ти кажа. Сега, Его. не, слушаме чалга, да, знаем. Абе, моля ви, не ме обиждите. Моля те. Не, его. Моля те. Първо его. После его. Първо его. После, моля те.